Ма той Митко играе добре, ама като тръгне с него дишче. Дишай, то само това е Викто. Браво, браво! Е, това е! Не махай, бе, човек! Е, ми се случи няколко удара, дай бе. Той е много удар, то от другия. То Митко ще го бири, колко Девиде. Стига, Митко. Е, ама, кажи го този. Да, то верно, то е тук. Боже, няма там. Той ще излагате. Дава, той какво стана? Той какво обръща? Той Митко какво обръща гарда, не ми е ясно. Чо той му води много до сега. А, ти нинджета! Колко дей го извадиха? Мъжете горе са 61 кг. Митко няма сила, диша да е. Васил Петров файт. Само това е грасно. Това е цял бандаж по мене. Съдейския скал за същата штатите ми. Рефер Димитър Розумов. Не го чувствам как е колегата. Аз то го... Не е го прибил, ама бая точки му взема. О, много точки ги това. Браво, браво! О! Дай, дай! Дай, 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 Митко! Абе, не ги спира, дай ги. Не, това па само това е вика, диша, бе. Дишу сейчас на пляж. На камера съм доста много обаче. Много, много. Аз се усещам, че сега да не си покрайнил. Малко, че не можах да оцелих от хората. Ма ваши... А, така! Хайде! Пак! Ляп! Едва е! Какво беше това споляри, бе, човече? Мел, гледай, той къв е злобен, бе, гледай го, е бах, кипе са. А, бе, той не оде толкова злобен. Да. Франко! Къде ходиш, бе? Прибегава! Няма време! Виж го там, е! Бързува! Не, все пак трябва играе. Я по клина горе, да не съм написал нещо. С това на ние сме си гласа победител Димитър Печев Тургилов. Ники! Ники!
долу децата да видиш. Давай, Явно, явно го беше преценил. Браво, Ники, е! Така! Дали го фун пел? А то, що се обърна така, като прави. Браво, браво! Съдийския състав за следващата среща. Ретен Димитър Лазумов, Крис, Емил Тонев, Димитър Кашка и Митко Куршин. Браво! Баба Терес, ще падне. Баба, виж, виж, това Ники как играе, човек. Само ми изтегна и почва. Не вдъхал да го лесно става. Ма той втория път нинджата беше малко едно такова кантарна лоха. Нинджата това. Това ти лохицата. Абе, а той държи още. Не е диво, бе. Нинджито е толкова. Нинджито е малко по-мудово. Тето нинджито по чат, че аз не мога. Ай, превило, че свърши късат това потерята. Ай, Локи, десен, бе! Браво! Бувате го цели си по-вашето, бе! Това, нали, наше е, че аз мога малко да го бъркам, че би дали никога да ни бъркам. За какво? Има ли? Няма смисъл, бе. Оре, уби сърце, но това е. Така добре го лихи. Удари с ръка малко, бе! Ей, сега ти са беше към Агурчо. Това си беше точно там. Не беше към. Червеното Борислава Мочиво. Лука Лукена София. Синато Деян Никол. Ма не пратнем ли ляв 10? Това е един ляв 10. От един го бандажа. Там! Аз съм. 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 Аз съм.
той беше на чертонието към Супарин, но тогава... Така... Ли знаеш, че създание такова напрегнат, въобще не би се вече. Чекавам сърцето ми, ще изкочи. Много съм забъркал. Ти има интерес, по-интересно. Виж, вържи, като кажа Мечка! Много ли съм ти така?